Заведенията и магазините за промишлени стоки в Хасково няма да работят от днес до 29 март. Ще създадем организация заедно с според заповедта, заедно с директора на Министерството на вътрешните работи, на областната дирекция, заедно с общинска полиция, с КОРС и горско стопанство. Ще създадем различни екипи, които да проверят още в следващите часове дали се спазва и как се спазва първата мярка, в която ни е вменен контрол, преустановяване на посещенията на увеселителни игрални зали, дискотеки, барове, търговски обекти, центрове, заведения за обществено хранене, с изключение на магазините за хранителни стоки, аптеките и дрогериите. Преустановяват се всички градски мероприятия и извънкласни дейности. Като пример мога да дам, че някои мероприятия, които самата община организира, като Южна пролет, отпадат. Днес имахме запитвания пък за организиране на цирк от 25-ти, също категорично отказваме и отпада. Всички възможни мероприятия на закрито и на открито, които могат да се проведат, ще бъдат отменени и няма да се осъществят. Кметът на Хасково призова хората да не изпадат в паника и да не се презапасяват с хранителни продукти. Има достатъчно храна, ако мога така да го кажа, за Бога, братя, не грабете стока. Има навсякъде стока и ще продължава да има. Всички фирми, които функционират и произвеждат хранителни стоки, ще продължават да го правят. За сега не се предвижда дезинфекция на парковете и детските площадки, тъй като в Хасково все още няма болни от коронавирус. Аз съм оптимист. Мерките се взимат на време. Просто искам да бъдем по-дисциплинирани. Масовите мероприятия да бъдат ограничени. Детските площадки много обичат там да се събират деца. Това също трябва да бъде ограничено. Да не говоря за детски рождени дни, детски като те вече са спряни. Аз съм оптимист, че ще се справим. Дечев предупреди гражданите, които са под карантина, да я спазват стриктно, тъй като ще има строги санкции. Да не се получава такъв случай, както се получи в София, на човек под карантина, който излиза на улицата. Бъдете отговорни към себе си, бъдете отговорни към останалите около вас. Освен аптеките и хранителните магазини, ще работят и всички поликлиники и лекарски кабинети. Обмисляме варианта при дадено обстоятелство да ситуираме остри инфекциозни кабинети в първа поликлиника. Ние ще осигурим с доктор Николов, не само ние, но нашите колеги, да може малко да се отдели потока, така да направим, че джипите да си работят, но да не става струпване. Лекарите обаче са притеснени, защото няма ли предпазни маски. Какво като сме частници? Нали ние сме хора? Искам да си купя маски. Но ще го решим този въпрос. Ще говоря с областния щаб, с резито. До понеделник трябва да осигурим маски на нашите лекари. Млечната кухня за деца няма да работи. Ще функционира единствено патронажната грижа, която храни 150 социално слаби хора.